Стефан Ганев е офицер от запаса и въпреки, че не е художник по професия, в продължение на 35 години е нарисувал над 800 картини. Красотата на България вдъхновява неговите пейзажи, уловили природата на Мелник, Трявна, Карлово и много други градчета. Последната му завършена картина е Меча поляна край Сливен. Може би картините говорят по-добре за мен, отколкото самият аз бих казал. Ще бъда много лаконичен, не съм нарисувал картината на живота си. Стефан Ганев продължава активно да рисува и му предстои да завърши 3 картини. Неговият съвет към младите художници е тяхна муза да бъде красотата на природата и... да преосмислят своята авангардна живопис евентуално, за да може да се приближат към оня стереотип на възприятие у зрителите, които е внедрила природа. Юбилейната изложба е подредена в малката изложбена зала на улица Борисова 6 и може да бъде видяна до 15 юли.